Здравейте на всички! Въпреки не толкова хубавото време, реших да се поразходя и вече преминаваме в следващата фаза. Първо подавахме сигнали за незаконните сметища, там където намирахме боклуци. Сега обаче е време да проверим дали институциите са си свършили работата и дали са ги изчистили. И въпреки лошото време, сега ще ви покажа на едно от местата, където преди може би 2 или 3 седмици подадахме сигнал. Все още се вижда, боклуците са си тук. Чували, които са изхвърлили от тази страна със строителен материал. Ето тук всичко. Нататък има и гумите и други материали. Или все още 3 седмици по-късно институциите още не са си свършили работа. Ще чуем най-вероятно оправданията, че сега времето е лошо, няма как да проверят, няма как да ги изчистят и най-вероятно ще поискат удължаване на срока, за да могат да го изчистят. Въпреки това ние продължаваме да обследваме в момента всичките места. До сега над 200 сигнала сме подали и предстои да ги обследваме, да видим дали са изчистили нещо. Така че следете нашата тема в развитие. Чао от нас!